Три причини да не живееш живота, който искаш. Замисляли ли сте се защо някои хора успяват да променят живота си, а други години наред се въртят в един и същи кръг? Работят много, четат книги, гледат мотивационни видеа, посещават обучение и въпреки това почти нищо не се променя. През последните години в работата си като коуч, психолог и арт-терапевт ежедневно помагам на хора да открият какво всъщност ги спира да живеят живота, който искат. И макар причините да изглеждат различни, всъщност всички в основата стоят едни и същи модели на мислене и поведение. И днес в това кратко видео ще ви покажа трите най-чести причини, които виждам в практиката си. Причина номер едно. Позволяваш на миналото да управлява бъдещето ти. Това е една от най-честите причини хората да остават на едно място. В миналото си се провалил, било то в бизнеса, било то във връзката, преживял си раздяла, не си получил подкрепата, от която си имал нужда. И постепенно започваш да вярваш, че това ще бъде завинаги. И си казваш, при мен никога не се получава, не съм достатъчно добър, вече опитах. Но истината е, че миналото не определя бъдещето ти. Миналото е опит, то е информация, но то не е присъда. И когато започнем да работим в коучинг и в психология с арт-терапия, се оказва, че често за трудностите на човек стои ограничаващо убеждение от миналото, което продължава да влияе на решенията му и днес. Причина номер две. Не знаеш какво всъщност искаш. Това може да звучи странно, но огромна част от хората никога не са се задавали истински въпроса. Какво искаш? И когато попитам хората какво всъщност искаш, те казват повече пари, да бъда щастлив, спокойствие, но това не са цели. Ако не знаеш на къде вървиш, няма как да стигнеш там. Представи си, че казваш навигацията, заведи ме там, където ще ми е хубаво. Ами навигацията има нужда от точен адрес. И вашия мозък работи по същия начин. И една от важните части от работата ми като коуч е да помогна на човека да постигне яснота относно това как изглежда човекът, животът, който иска, какъв ще бъде той в този живот, защото едва тогава започва да се появяват и решенията. Причина номер 3. Опитваш се да промениш живота си без да промениш себе си. Хората искат повече пари, но не променят начина, по който мислят за парите. Искат успешна връзка, но продължават да реагират по стария начин. Искат увереност, но ежедневно си повтарят, че не са достатъчно добри, че се провалят. Затова аз в моята работа съчетавам коучинг, психология и арт-терапия, за да може да определим на къде иска да върви човек, да се справи с това, което го спира, да проработи емоциите и вътрешните блокажи. И тогава промяната става много по-дълбока и устойчива. Ако си се разпознал в една от тези три причини, не се обвинявай. Това не означава, че не си способен. Не означава, че с теб има нещо нередно. Означава единствено, че все още не използваш потенциала си на цяло. Добрата новина е, че това може да бъде променено и първата стъпка е осъзнаването. След това започва истинската промяна. И тук аз помагам в своята работа като коуч, психолог и арт-терапевт да открием вътрешните блокажи, ограничаващите поведения, убеждения, да ги променим и да изградим съвместно ясен план за реална устойчива промяна. Всъщност въпросите задавам аз, но плана изграждаш ти. Защото никой не може да изгради твой план вместо теб. И нито един коуч или психолог няма право да ти казва какво да правиш. Той е там, за да бъде твой фенер, за да подсвети качествено с съответните въпроси това, което се крие като отговори вътре в теб. А отговорите са твои лични. И само ти знаеш къде искаш да отидеш, какво трябва да промениш, какви стъпки да предприемаш. Аз съм единствено твой партньор. Това беше от мен за днес. Златина, трансформационен коуч, психолог и арт-терапевт. Ако искате още видеа, ако моят канал ви е полезен, подпишете се, препубликувайте видеото, оставете ми коментар, ще ви бъда благодарна.